дадено е линейното уравнение y е равно на 1 втора х минус 3. Минус 3. Искам да начертая права, която да представя множеството от всички точки, при които стойностите на х и y удовлетворяват това уравнение. Ще започнем, като се опитаме да начертаем няколко от тези точки и след това да ги свържем с права линия. Нека Направим малка таблица тук за х. Y. Можем да опитаме няколко стойности за х тук и след това да намерим какви са съответните стойности за y. Ще избера стойности за х, при които ще бъде достатъчно лесно да изчислим стойностите на y. Да кажем, че когато х е равно на 0, тогава имаме една втора по 0 минус 3. Тогава y е равно на минус 3. Да опитам с х равно на 2. Тогава една втора х по 2 ще бъде 1 когато х е равно на 2 и имаме една втора по 2 е равно на 1 минус 3 е минус 2. Да опитаме с х е равно на 4. Една втора по 4 е 2 и след това минус 3 е минус 1. Можем да продължим, но всъщност всичко, което ни трябва, за една права са две точки. Готови сме да нанесем тази права, ако искаме. Точката 0 и минус 3 е от тази права. Нека я направя с малко по-тъмен цвят, за да я виждаме на този бял фон. 0 и минус 3 е от правата, 2 и минус 2 е от правата, 2 и минус 2 и след това имаме 4 и минус 1, когато х е равно на 4, y е равно на минус 1. И мога да начертая права, която свързва всички тези точки и изглежда като да видим дали мога да го направя, тя изглежда последния начин, ето така. Това е графиката на... Y. Тя изглежда така. Да. Графиката на Y е равно на 1 втора х минус 3. 1 втора х минус 3. Когато разглеждаме графика като тази, можем да си зададем един интересен въпрос. Къде графиката пресича осите? Първо можем да определим къде пресича оста х. Като разгледаме графиката, излиза, че това става в тази точка, ето тук. Тази точка, в която графиката пресича оста, се нарича пресечна точка. Тази в частност се нарича пресечна точка с оста х. Защо се нарича пресечна точка с оста х? Защото това е мястото, където графиката пресича оста х. Пресечната точка с оста х се намира при 6 и 0. Много е интересно, че пресечната точка с оста х се получава, когато y е равно на 0. Не забравяй, че се намираш върху оста х, не се изместваш нагоре или надолу от нея, което означава, че y е равно на 0. Пресечната точка с оста х е при х е равно на 6, y е равно на 0. Това е тази координата. Какво можем да кажем за пресечната точка с оста y? Пресечната точка с оста y е тази точка ето тук. Тя се получава, когато пресичаш оста y. Ето това е пресечната точка с оста y. Това е точката, която има 0 за координата на х. Тук х е равно на 0, а y е равно на минус -3. Това беше една от точките или една от двойките, с които първоначално опитахме. Можеш да провериш, че 6 и 0 удовлетворява това уравнение. Ако х е равно на 6, тогава една втора по 6 е равно на 3. минус -3 е наистина равно на 0. Вече знаем, коя е пресечната точка с оста. Х. Това е точката, в която графиката пресича оста х. Пресечната точка с оста х и пресечната точка с оста y са точките, в които графиката пресича осите х и y. Да намерим пресечните точки с осите х и y за няколко други линейни уравнения. Да кажем, че имам линейното уравнение. Имам. Имам 5 х плюс 6 y е равно на. 30. Препоръчвам ти да спреш видеото на пауза и да намериш пресечните точки с осите х и y от графиката, която представя решенията, т.е. всички двойки х и y, които удовлетворяват уравнението. Най-лесният начин за това е да видим каква е стойността на y, когато х е равно на 0. И каква е стойността на х, когато y е равно на 0. Когато х е равно на 0, това става 6y е равно на 30. 6 по колко е равно на 30, тук y ще бъде равно на 5. Когато x е равно на 0, y е равно на 5. Какво става, когато y е равно на 0? Когато y е 0, това ще бъде 0. И имаш 5. x е равно на 30. Добре. Тогава x ще бъде равно на 6. Можем да нанесем тези точки 0 и 5. Когато х е равно на 0 и y е 5. И когато x е равно на 6, y е равно на 0. Това са двете точки от тази графика, и тогава графиката в действителност ще бъде правата, която представя двойките Х и Y, които удовлетворяват това уравнение и ще изглежда ето така. Ще се опитам само. Мога да я направя да минава така и ще изглежда. Ще минава през тези две точки. Мога да я направя и от другата страна също. Нека да видим. Тя ще минава през тези две точки и ще изглежда последния начин. Какви са пресечените точки с х и y? Ние вече ги намерихме, но самите пресечени точки, това са точките от графиката, където тя пресича осите. Това тук е пресечената точка с оста y. Тази точка е пресечената точка с оста y. Винаги когато х е равно на 0, знаем, че y е равно на 5. Това е тази точка, точката 0 и 5. А каква е пресечната точка с оста х? Пресечната точка с оста х е същата, като от това уравнение ето тук. Това е точката 6 и 0. Тази точка ето тук.